2018, 19, 20 година, когато Дулк пускаше компилация, целият български Twitch гледаше. Всеки стример се молеше да е в неговите компилации, защото ти да си в негова компилация означава, че хората ще те видят, защото една компилация правеше 30, 40, 50 хиляди гледания. И ти автоматично от тази компилация получаваше вюари. Но сега вече не е така. Защото хората не ги интересува толкова да гледат моменти от българския Twitch. Защото просто няма. Дулка имаше един период, който беше решил, че ще се завръща към правенето на компилации. Направи 2 компилации и той вика: брат, аз не искам да правя, то няма нищо интересно. Ще ви покажа защо аз заслужавам да бъда номер 1 в България. Разбирате ли ме? Аз не съм това момче, дето ще хейтва. Не ме разбирайте грешно. Ако този маняк го хвана, ще му щупя и двете крака, ще му щупя. И двете крака, и двете ръце, и двете уши. И аз съм вече за цената, ще си... Еба 64 хектовия монитор, ще си еба! Кари му ти куршум, бе! Аз не мога броя до 50, тъй че не знам колко е това. Дамата! Шимай! Дамичката, патенце! Всичко ще му чупа, човек, разбираш ма? Разбираш ма? Ще му чупам, всичко ще му чупам. Ще го вържам на лайнянка и за човек в мазето моментално. Можехме да ядем. Среща на анонимните алкохолици. Чата на нашия стрим ли? Събрали сме се тук 817 анонимни алкохолика, за да споделим нашите зависимости. Започваме с, разбира се, госпожа Халина Фертун. Госпожо Ертун, ще ни разкажете ли за вашата зависимост? Здравейте, разбира се, сега ще разкажа за моята зависимост. Аз обичам да пия водка. Благодарим, госпожо Ертун. Както виждате, проблема на българина, приятели, не е държавата. То не нормален ли е, бе? То базика ли се с мене, бе? Мръсен, долен, шибан, букук. Тъпа игра, човек. И другия букук износва 3 хита в гръб с минито, бат. 3 хита в гръб с минито, маняка износва човек и оцелява. Е някакъв бавно развиващо легофрен, дойде паркира върху мен керливия си джип, човек. Ти изсъхнат краката, да не може да ходиш никога. До края на живота ти гарен брусок, мръсен, долен и цифалитен букук. Подкъде не видиш педера, застанеш да те изнасили някой с спин. Мамичката ти мръсна, тапанар. Пълен букуклек. Бах ти простата игра, човече. Как да играеш нормално? Как да играеш нормално? Някакъв маняк се заминава, батенце, все едно. Ей така, коста. След това вечерта, ето ги, човек, майка ти ще умре! Изрут мръсен. Ще се напълня точно и мръсния букук ще дойде в гръб. Майка ти мръсно, гадно, тъпо копеле. И майка ти и сестрата ще работят проститутки за мен до края на мизерния им живот. Мръсно, тъпо, глупаво животно. Ще ги експлоатирам, както ще експлоатирам и тебе. Мръсен, шибан, долен букук. Тъй бай, просто ти ограничена игра да еба. Аре, брат, аз ка стрелям с тази помпа, закони ги оцелва, тъй като ме стрелят със същата помпа, ма оцелват, обаче аз като ги стрелям с моята помпа, не ка оцелвам, нали? Ама те като мен стрелят, става някак си невъзможно това. А не! Вляво ще долу се бият на човек. Къде, бе? Дай координати, бе, не научи се да даваш тия цифри отгоре, бе! Не са си турени да си ги бъркаш угазостех! Уест 270, ламер шибан. Това може да стреля, бро. Аре, вкарай един куршум, бе, майна! Карай му един куршум, бе! Е така, чакай. Антоне! Брат, едно слушай, брат. Много съм гладен. Антонио!
Прати ми малко шужуце, брат. Много съм гладен. Какво има в моята чанта? Това ми е раницата за даскал. Не, тук мога видите, чакайте. Математика 11 клас. Преден джоб, бъркам. Отварям. Само два са останали. Май не съм си говорил никога. Спартак, ти на колко си години, я кажи? Да. Да. Добре, добър отговор. Добре, започваме. Кой клас, я кажи? Пети. Пети! Това означава, че си на 7,5? Да, бе, друг път. Какво друг път, а? Аз пети клас бях 7,5. 9,5 завършвах университета. Ти какво си мислиш? Бавня. Бабо, виж, ето тук, наведи се малко, виж, ето тук се виждаш. Гледай в камерата. На баба детето. Какво ще кажеш на хората, бабо? Да са живи и здрави. Друго? Друго, щастливи. Друго? И децата да слушат бабите си. Що? Защото така трябва. Аз правя го. Ми горе-долу. Хайде. Не на косата, чачи не мога да се бия докато ти. Яла ти, батко. Венко Манага, сега ще покажам Венко Манага. Не, няма ми ядеш слушалките. Веца. Това вие сме всички? Арена. Да, готови сме. Стежко, любов. Ти ретард ли си? Чуди се. Гушки ли искаш? Ами си на Пикабу сутрин и... гледа клипа. В момента гледа клипа. На песента. Танцува! Dynamics, good life. Untouchable, but unfortunately to feel me. Biting or speeding, my discipline is unforgiving. Got you backing up in a defensive position. A nasty kicking anthem, heavy on your bantam. Hold the gas for ransom, the microphone phantom. Fall is the new fight joint. Like a broken needle, kid, you're missing the point. Environment your offense, the offense is still nonsense. My deep song is get your reinforcements. Така нататък. Баща ми, моля те, не по боксерки на камерата, о боже. Да, всичките видях. Насладете се на това дупе. Тебе, да ти погащи, молим ти се, пустил съм ка. Тебе, се, молим ти се, бе, човек. Еди, всеки път лъж погащи, бе. Умрях. What? Искам да го видя. Вземи 100% демидж на камиона. Ще върна сейф. Чакайте сега. Отивам от татъка да сложа 14 кг C4 върху себе си и отивам долу да направя тентатлек, честно ти казвам. What the fuck, бе? Не бе, лек! Какво подявате? Защо то не умря, човек? Ето го. Ако да гледам бидде, моля ви са. Его. Ето, какво да ти кажа? Ще го ти и багвам. Слухът ми не ме лъже. Така се изпреварва с джип в България.
Това не го видях само как си излетял. Как стана това, бе? Смисъл, трябва да съм внимателна за някакви неща, примерно могат да си имат не знам, някакви изисквания. Спиш с шефа, примерно. Няма какво? Трябва да се съобразявам с тия ако неща. ти си шеф. Да, никой не го чу той. Еба си тактичното. Клипайте. Еба си тактичното. Това беше предложение. Не олита, я клипа, бе. Това беше предложение. Иска да си бос. Трябва да го изям по възможно бърза начин. След това вечерта. Ето ги, човек! Майка ти ще умре! Изрод мръсен. Ще се напълня точно и мръсния букук ще дойде в гръб. Майка ти мръсно, гадно, тъпо копеле. И майка ти и сестрата ще работят проститутки за мен до края на мизерния им живот. Мръсно, тъпо, глупаво животно. Ще ги експлоатирам, както ще експлоатирам и тебе. Мръсен, шибан, долен букук. Тъй бай, просто ти ограничена игра да еба. Ачо, я вземеш 2 бандажи. Дай ми. И ми дай патрони за помпа. Имам 7, брат, и съм и в помпата. Аз имам 0! Вътре в помпата са ми, бе, кретен, не мога да ги върлим, ти бавен ли си или навътре сереш, бе? Еба си, педерасо, батко! Как мръсно влезе! Ей, бонак! Ей, майка ти ще еба! Какъв си ти, бе? Ще те размажа! Ще те слизай от колата! Слизай на секундата, парцал! Е, този какъв е този, бе? Знаеш ли как ме засече? Знаеш ли как? Леле! Ще ти изкрива животно! Слизай! Е, тук съм взел палката, бе! Сега ще ти смелем от цуната, бе! На майка ти в устата, мъртвороден изрод сирак, педерас! На майка ти в устата, леле! Откачих! Мога само на този. Мой първи пречен мост. Защо без мика? Моя първа любов, моя невинност. Моя първа любов. Опа! Сада свет. Аз съм с предимство, педерас! О, шит, аз съм без предимство! Ако съм ориентиран добре... Майко мила! Майко мила! Това как става, брат? Как ще оцеля тото порче в въздуха, брат? Това как става? Ще стане във всички времена най-добрата беген песен за 2017. Луканка. Защото с нощи прави кекс. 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 Защото с нощи прави кекс. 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 Съседа ми от колата, но всичко е точно. Леле, това беше човек, брат! Леле, това беше човек, аз съм аутист, брат! Това беше човек, бе, брат, аз такъв се да и гледам бъгито и викам тук някой е спрял с бъги.
Oh my god. Fork and main. They know you're here, stop making noise, man. Last one, fork, last one. Why you are making so much noise? Майко мила. Аз вече го респектирам този човек. Sneak, man. Топ мид. Сега се изпросих бана. Не, плиз, но. Умри на едно живот си, бе! Умри, бе! Кишурък мърсен, гаден, долен си, бе! Ще умреш, майка ти, ще бай, сега ще гоня докато ни умрем и двамата! Ще гоня докато ни умрем и двамата, мръсно изчарие гадно! Ще умреш по една! Мръсен, гаден, долен, тъп ти ми руд! Мамичката ти ще иба проста! Мръсен изруд си, човек! Качвам се тук с тебе, ще гоня и ще убия! Минаш върха на булицата да си форнеш сам. Много добър съвет. Как се бърста Анус? Взимаш едно огледало, взимаш на майката и епилатора, дупиш се, ма така хубаво, нали, първо миеш с въртеливи недвижения, първо така мажеш сапун. Първо трябва да го измиеш ануса, нали? Миеш и го ануса така, нали? И като си го измил, нали, вече ануса, взимаш на майката и епилатора и почваш там, нали, нещо правиш там, нали, нещо ръчкаш. Чакай, бе, аз не съм зона, бе, човек. Оле-ле. И става, и космите изчезват сами. Дай пушинг, той е. И двамата са на минус 70, брат. И другия. На 18 HP съм! На 18 HP съм! 3 пъти ме ударил главата с USB-то! Ще моя пуската майна, кикнете го това! Добре, представи си 1 килограм маняк желязо и 1 килограм маняк някъде на лято в една турбичка. Най-ефтината водка, която си представяш. Кое ти ще повече? Желязо, много ясно. Аз съм потресен. 5000 лева обещетение иска кметът на Стара Загора Живко Тодоров от свой гражданин, нарекал го във Фейсбук смешник. Съобщава БНР. Това се разбира на първото заседание по делото Тодоров срещу 26 годишния Иван Киров. Причината за тъжбата на Тодоров са 2 коментара на подсъдимия под публикация във Фейсбук група за истинската Стара Загора от 15 август миналата година. В единия Киров е написал, защото този смешник дори не е в града, а във втория крадоха, копаха, сраха и си тръгнаха, после пак го измерят. Ти го харесваш Гери, Никол? Не, вероятно много. Хората са казали, че майстора работи на голям тази тях, естествено, че бих правил секс с нея, обаче това не ми е фикс идея, мечта леки никой път не бих трябвало да се го искам. По-скоро тя, брато, ще се го иска от мене. По-скоро тя ще дойде да си го иска, братле. Ама та така дрисва, тя няма как да знае какво иска лек. Естествено, че не ми е фикс идея. Някакво куче, дето интересуват само парите. Не дава една стотинка за себе уважението си лек. Тя е като някой куче по улицата, маняк. Може да я напръскаш с парцал с лайна, бате. Компа легна ли? Аз кой съм бе по дяволите? Не, виктима е. Тук даже има кола на дъното. Трябва ще я вземем за после. Не, чуваш ли ме?
Who loves Coca-Cola? Дай пито на пакта. Окей, давам ти го. Чакай. В джоба ме, да. На тоя всеки шибан удар му е гол. Колко положения да създам в наказателното поле с 97 финишинг, 99 финишинг футболист, зелен тайм финишинг и та шибана топка да влезне, бе! Колко удара! Да. Точно така. Майка ти си има. Браво. Виждане. Пак ми се бъгна! Пак ми се бъгна, майка! Айде! Поеми го! Поемай! Поемай го! Нати FIFA! Нати 19! 5 кикофа! Най-големия! Аре, стига, бе! Ей, това Букук ще ме игра! О май гол! Абе, не съм дебел, бе. Виж ме ръцете. Гле. Виж ми корема! Мускули. Почват се появят почки. Ти почти не ям вече, смисъл, това е чит дей днеска, чит. Виждате ли какво става? Виждате ли колко помощ парите острима? Абе, ти откъде знаят, че ми е паднал глава, баси? Това е мега клипарската история, коп. Това преди малко гледаше това, а ти сега ме гледа мене. Какво гледаш, бе? Ще ти бие една, бе. Абе, това са някакви кукли, дето нищо не правят, бе! Яфо, осъзнай се! Спокойно, бро! О, гранде путана! Демонстрирам как казваш на малкото дете. Така. Как се казваше малката? Как се казваше? Майя? Слушай ме сега, моето момиче, майка ти е арестант. Знаеш ли що? Отива в един магазин, два дни ножа, цак, такова, дайте алкохола, викайте и го дават. Тя крие ножа след това, крие ножа, шано плано крие ножа, след това не излиза пак, чак, като овцешката, цака. Разбираш ли? И сега е в затвора. Ясно ти го прибрах, много съм зле, брат. Чакай, пак трябва да го направим. Цъкнах вместо средното на мишката, цъкнах дясното на мишката, братле.
Ох. Абе, братле, как мога влизаш така, бе? Ти не си добре, бе. Какво си ми е сложило до главата, бе? Еми, бате, виждам някаква глава тук до мене. Да се оплашиш от собственото си бебе, бате. Чакай. Какво става, тате? Добро утро, не си страшна, тате. Просто се стреснах, защото майка ти ме плаши. Иначе си много сладка. Моля така не? Are you kidding me? Nice purple, nice. Yeah, nice, I killed two guys! Fuck off, piece of shit! Nice на майка ти опутката, педерас. Слушайте сега, за да се справите с такива майки, какво ви трябва? Трябва ви една клечка кибрид. О, чайте, че. Трябва ви една клечка кибрид. Знаете ли какво ще ви трябва? Знаете ли какво ще ви трябва? То пичага, братле, има физиономията на психопат-алкохолик, брат. Не се шегувам, не знам. Винаги, когато го видя... A sociopath is someone who is just more savage. Има физиономията на психопата-алкохолик, брат. Ей, зетко, ебали сме ти сите матеро, еди говна и ми пуши кураца, педер. Ебали сме ти матеро и татеро и сестро сме ти ебали, мъртво дете сме ти ебали, в кладно дупе сме ти ебали, педер сръбски. Иди на Одринското езеро да ти покажаме как сме ти ебали, сестро. Педер недокладно. Ебали сме ти пичко материн. What? Клипнете го това, моля ви, стол, как взе тази топка? Моля ви, клипнете го това. Клипнете го. Айде! Поеми го! Поемай! Поемай! Поемай го! Нати FIFA! Нати 19! 5 кикофа! Най-големия! Искаш ли пак да те напръскам целия, господин? О, не, предавам се, моля ти, спри да ме пръскаш. Аз ще напръскам до вечера. Мале пичи, колко съм спрял днеска. Чувствам се ужасно. Днеска ще изкарам не повече от 2 часа стрим, предупреждам ви от сега. Просто днеска ми беше много тежък ден и имам да правя 5 таска след като свърши стрим, един от които е часове. Какво? Виж и аз. Ми не мога да видя. Гледал ли си Терминатор, батко? Къде си? Къде си? Комо е Стас? Секси? Някакви ламаринки? Като нова година ли ти е, батко? Да! Да, новата година! Да, новата година, батко! Добре, брат. Фоксният има всички в сървъра мене, човек. Ах ти тъпите ретарди смешни, човек. Само турбо гей ботове играят това нещо. Терминатор, батенце! Нещо да кажете по въпроса?
най-сипания рандом ретард сървъра си иска би трипълнителя в мене. Никой няма го стрелне, защото тези игри са 10 човека вместо 50. Някакъв турбо рандом кретина, дет не си знае двете копчета на екрана. Пу, майка ти да умре смешна рандомска педераска да умря. Пу, бе, смешник, пу, бе. Да знаеш. Иска би си следващия път двата пълнителя в мене, аз ще си празна целия хуйв на майка ти устата, бе. Пу, бе. Смешник. Само в Дотата съм аз не хейтър, разбираш, някак като седнем такива разговори, такива неща стават, такива глупости говорят, че хората покрай мене могат само да се забавляват. Обаче в момента, в който вляза в Дотата и отсреща някоя руснак, единственото нещо, което искаме, някакъв шибан самолет да падне върху къщата му и да гледам как тъпото му семейство е под отлонките, брато, нищо друго не ме интересува, разбираш, нищо друго, освен той да остане сам на този свят, брато, той да дойде при мен, аз да го храня с бурканите слайна, които съм му направил на долното нищожество, разбираш ли? Това е, батко, това е. Що иди руснак, бате, що е в Дотата, всичко е под ножа. Всичко! Of course he is fucking retarded, trash man. Go get killed, motherfucking Russian piece of shit. Я ебал твой рот, руска собака. Руска собака. И руска собака. Ходи да едеш кремвирши, майка ти и баща ти да умрат, долен педерас, мръсен, гаден. Да храня само сефтина храна, докато не умреш от мизерията, мръсно, гадно, долно животно. Вътрешности ти ще приличат на една стотинка, човек. Мамичка ти ще има гадна, руска, тъпа, долна, мръсна, твар. Сука, блядь, иди нахуй, я твоя мать ебал! Сука, нахуйнава! Я ти ебал мъртво дете в кладна дупи! Сука, блядь. Yes, my friend, this is basically the same. Какъв е нович апдейт? Молодец, нович апдейт, я не понимаю нович апдейт. Нович апдейт, 5 години зареждат лоудинг скрин, ти принуден да гледаш Чакал бой и Чакал гърл. Отделно е като ти в игра, като решиш да стреляш с помпа не стрелят, като решиш стена да построиш, да предпазиш девочка и то вади гранато и пред нього и хвърляш гранато и момент е в който спреш да цъкаш бутона, бай. Разбираш ли, ма? Аз искам да смашна бубка, брата. Искам да иде така, като си спи отзад. Това черното петъмце е там. Това е бубка, брата. Като си спи да ида, да вдигна опашката, да разтворя лампичките, да извадя Йоши, да ловя стиксо, за да не се пръсне и смаш бубка! Някакви тропически плодове най-вероятно. Ама сега ще го тестваме дали ще ни рисува. Трябва да има Energy баценца, защото днес стримаш... What the fuck? Това що днес съм го затворил? Изгледаш ли затворено, брате? Донеси един парцал, че тук всичко станало вода. И микрофона чак на мокрих дева. Евил майката, бате. Как тръгвам да си го джуркам? И си го разджурках направо. 5 minutes later. Една ракия. Каква е ракия, бе, брат? Много е рано за такива работи. Добре, бе, майка ти деба, натиснал го, бе! Би му майката, бате. 3 пъти го натискам, чакай само хода да взема парцал. Сигурен съм, че го натискам, бе! Трябва навсякъде да е само по един блок. The fuck? Това случи ли се току-що? Още няколко килики имаме, аре да го довършим. Искаме това на криптикче.
Сега е някакъв магазин, тук може да си удариш една без проблем, разбираш. Даже, чакай да си скъсам тази страница. Ще я сгъна за после. Просто да харесам на жената бельо имам предвид, смисъл. Ето малко, че ми заби нещо, тук съм отворил 1500 работи в телефона, бъде. Що не си свали с ванилката моряшка, аз ще ти покажа моята синя прашка. Исках да умра, аз, бебето ми. Прес Лили копирам, аз започнах преди него да стримвам на такова, на съдби. Така ще и правят с между краката с бормашета. Аз не мога да говоря много добре, но ти се разочарова. Ти ще спрат ли? Ти ще спрат ли? Да рискуват моята кариера. Чайте го скипна това малко. Ачо, готино, отивам да вкарам 10 лева да ти донейтна. Че гледам ти е свършил жилет фюжена. Ти еба майката. Ти еба майката. Пичага. Някакъв пичага, бате, си налива бутилка водка в обувката, братле. И почва от смърдливата си обувка да дава на хората, бате. Някакъв се преба, то пие и... То пие... Бате, като видя, че от обувки... Пие, бате, само като видя... Бах ти перчема, брат. То перчем колко от главата му е, майна. Чу, съученик ми е. Здравей, Лочо. Що се облекла така? Това Shadow Hex ли е, сега? Сигурно учи как да минира диаманти по цял ден. Рубини. Как да събира. Къде са събовете? Виждам Марти, виждам Слендър. Марти е то, който каза, че имаш малка допара. Демонстрирай. Днеска ходихме до Ринг Мол. Завърти. Така. Още малко. Напри крачка напред. Крачка назад, исках да кажа. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Дай да ми не съба. Гледай, човека ми дава пари. Вместо тук ти крие допарата. Значи, чат, искам да ви кажа. Да ви уведомя, че това не е малка допара. Това е стабилно допара. Това е допара как се трябва, дето джигълва като я удариш. Има след това шоквейв с половин минута. Айде бягай. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. По дяволите обичам тебе. Умира ми се. Хабиби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз да. Залудница съм, на дъното съм. Знай къде съм. Аз не съм расист, това че просто не харесвам малко черничките. Нали имаш ут? Ти защо не еш тъмна за... За какво не стълвам? Нали имаш ут? Прост ли си? Как ще флашне? Аре, ланшоти ме, аре, педал. Ще ме ланшотнеш, а? Ще ми ланшотнеш, хуя, педеранс! Кво? Тай ме убива, само това ще ви кажа. Ще ме убие, ще поудея вече. Айде и ултимейта ми, къде?
Дай. Олеле! Дропал кил! Please! До квадро! No! Why do not квадро? No! Nocturne! Do it! Kill him! Nocturne! Oh my god! По-убей ми е трипл! Браво, Nocturne! О, майко! Какво правиш, ма? Това са животни! Това са животните! Даже Рекорда няма да ми помогне за бъфа! Животните! Ето ги бе! Защо бе, мате? О, зле ми е! Make the ground shake. Ай, стига е, човек. Ще умра направо. Маняка се мастурбира. Не мога, лек. Тая игра направо ма разбима тотално, ма уби тук, честно ти казвам. Не мога направо. Ти си луд, маняк. Направо не мога. Teamfight, аз не виждам как спечелят техния отбор, както и да е. Това е един човек, само тебе чакаме да даш доча и ми мина! Канихте, не влезе! Friend request ти пратих, не влезе. Сега ще ми ядеш кура. Момент, имам пети. Няма да ми ядеш кура, споко. Няма да ми ядеш кура. Ще умреш от анални мъки. Аз нямам такива проблеми, бе, брат. Вие му казвате анални мъки, ние му казваме анални удоволствия.